Hristos voskrese iz mertvih, smrti jo smrt poprav, Isoštim bo grobek život daroval. Hristos voskrese iz mertvih, smrti jo smrt poprav, Isoštim bo grobek život daroval. Gospodi, vozvah k Tebe, uslišim ja, Da raslablen na go slovom tvojim.
Zakone pisano tebe iskako obiti bo istino žizan suboti radi ekda vsego čelovega pokazale si ti zdrava prežde raslablena sošta ki mi po Ego na nas, istina gospodnja prebiva et vobek, ki mi pokloni mi pesami, oblažim Bogo modrija učiteli, Metodija postino, bezmolvijem prebivani. Plodi mi duha obogativša sja. I Kirila zlato glago. Beni, jo, obi,
и святому Духу. Апостолов Эдинон Равния и Иерархов Vesper prosvetiteli i te pliaza stopniki priiritet prazno Похвалими пени воспоем глаголюште. Радуйся, Кириле, богослови. Трупа злато кованая таинство святия троицы подобием солнечным и тем злоховна я уста агарянская заградиви. Радуйся и ты с ним Методии единому тренно подвизапися молитвами и знамени и тому спаспешество. Se blaženi ne prestajte moljašte zja o nas Hristo Bogu. Πρίσνο η βοβέκη βεκόφα μη. Ψήνε Ιησούς μου Ιεροσαλήμ να Love.
Голему и Юдейски Виклес да пят притворов и моштою в тех послежаше множество немуштво. Ti glasi preподобними
Sine Boži, život dajaj, tem že mir tia slavit. Se nine blagoslovite Gospoda, сираби Господни, вие, които сега стоите в храма Господен, в дворите на дома на нашия Бог, дигнете ръце към светилището и благословете Господа. Се нине благословите Господа, сираби Господни. Се благословите Господа, всі раби Господні. Із книга Второзаконие чтение. Рече Мойсей на Израилевите синове: ето, давам ви тая земя. Вървете, вземете в наследство земята, що Господ с клетва бе обещал да даде на отците ни. Авраама, Исаака и Якова, тям и на потомството им. И аз ви казах в онова време: не мога сам да ви водя, Господ Бог ваш ви размножи. И ето вие сте сега многобройни като звездите небесни. Господ Бог на отците ви нека ви умножи хиляди пъти повече, отколкото сте сега, и нека ви благослови, както ви бе говорил. И взех първенците от вашите колена мъже, мъдри, разумни и изпитани ги, и ги поставих за началници над вас. Поставих ги за хилядоначалници, за стоначалници, за 50-началници, 10-началници и надзиратели според вашите колена, и дадох заповед на съдиите ви в онова време, като каза: изслушвайте брата си и съдете справедливо, както брат с брата, тъй и неговият чужденец. В съда не правете разлика между лицата. Изслушвайте и малък, и голям. Не бойте се от лице човешко, понеже съдът е дело Божие. Из книга Второзаконие чтение. Рече Мойсей на Израилевите синове: ето небето и небето на небесата, земята и всичко, що е на нея, е на Господа твоя Бог. Но само твоите отци е приел Господ и ги е обикнал и е избрал вас, тяхното семе подир тях, от всички народи, както видиш днес. И тъй, обрежете крайната плът на сърцето си и занапред не бъдете твърдоглави, защото Господ Бог ваш е Бог на боговете и е Господар на господарите. Бог велик, силен и страшен, който не гледа на лице и не взема дарове, който право отсъжда на сираче и на вдовица, обича пришалеца и му дава хляб и облекло. Обичайте и вие пришалеца, понеже сами бяхте пришълци в египетската земя. Бой се от Господа твоя Бог и само Нему служи, към Него се привържи и в Негово име се кълни. Той е твоя похвала, Той е твой Бог, който направи с тебе уния велики и страшни дела, каквито видяха очите ти. Из притчите на Соломона чтение. Душите на праведните са в Божия ръка и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минаваха за умрели и краят им се считаше за погибело, и заминаването им от нас унищожение.
но те си пребъдват в мир, защото макар в очите на хората и да се наказват, тяхната надежда е пълна с безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Господ ги е изпитал и ги е намерил достойни за Него. Той ги е изпитал като злато в горнило и ги е приел като най-съвършена жертва. Когато им се въздава, те ще блеснат като искри, които лазят по стърнище. Ще съдят племена и ще владеят над народи, а над тях ще царува Господ вовеки. Които се Нему надяват, ще познаят истината и верните в любовта ще пребъдат у Него, защото благодат и милост има за светите Му и промисъл за избраниците Му. Светлост и житие Вашего учителе Ravnoapostolni, яко звезди небесия над берди церковней проси. Яли есте и мираже учени ваших многие языки Христово бивше ко свето непристопно. Востекли есте и реже со ангели нине водворяюще ся молбос отвори. Свещеною память вашу, о Господе, празднуюшти. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Радуйся, Твоице священная, святом Богом познания на Рившая Кириле духовния мудрости учило мне изчерпа. Источниче живоносни языки словесхия жаждою истая баюштия напои. Methodius.
ascende si come morit vicis toe obitabis te. Christo Smerti, o smerti.
первенец мертвих бист, из чрева родова избави нас, и пораде миров и перию милост, и ныне и присно, и во веки веков аминь. Тя ходатайствовавшую спасение рода нашего, воспеваем Богородице Деву, плотию Бог Тебе восприятую, Сын Твой Бог наш. Христом восприим страсть, избави нас от клин, яку человеку любим.